Здравейте отново в моят канал, аз съм Мария от Boxes Bridesmaids и днес в това видео ще ви покажа как да поставите надписи от фолио върху стъклени чаши за шампанско. Това е един много добър проект за начинаещи, ако сте нови в използването на крикът. Намерих тези чаши в Юск за цената от 3,50 на чаша. Чашите са наистина добро качество. Те са страхотни за всеки тип парти, празници и можете да си ги персонализирате както си искате. За този проект ще са ви необходими самозалепящо фолио, което съм поръчала от Shein и ще ви оставя линк долу в описанието. Фолиото е доста лесно за използване с режеш плотер, но само за големи проекти с по-обемни букви. За по-малки надписи и букви не е много добър вариант. Оставям ви линк в описанието. Също ще ви бъде необходимо прозрачно фолио. В Америка го наричат трансфер тейп, в Shein също го има, но тук в България го намирам като подвързия за учебници, подвързия за тетрадки. Доста често го срещам в Jumbo и в най-различни книжарници. Ще ни трябва спирт, ще ни трябват няколко тампончета, за да почистим чашите, тъй като стъклото след всичките му преработки има мазна повърхност и понякога точно тя пречи на стикерите да залепнат максимално добре. Ще ни трябва и една микрофибърна кърпа, с която ще почистим чашите след като сме ги минали със спирт, за да не оставят малки мъхчета от тампончетата. Тук съм забързала видеото, за да не губим излишно време, но старателно почиствам всяка една от чашите. След това ги минавам с микрофибърната кърпа и тук вече може да забележите разликата между чаша, която е избърсана след спирт с микрофибърна кърпа и тази в ляво, която не е. Тук взимам една от чашите и с шивашки метър започвам да измервам точно колко голям може да бъде надписът ми. Меря дължината, меря и ширината, тъй като някои имена са малко по-дълги, други са малко по-къси. И най-сетне дойде време. Зареждам Design Space. Махам всичко излишно, махам платената версия, аз също я нямам. Натискам нов проект. Сега ще ви покажа как ще си направя една импровизирана чаша от безплатните фигури, които са в Design Space. Взимам ето тази фигура. Точно за това измерих и чашата. Максимално да си направя проект, който да доближава чашата, която ще направя и начина, по който искам да изглежда с имената на момичетата. В менюто отгоре, където са размерите, записвам 7 см за ширината и 12 см за дължината на чашата. Тук сега ще взема още една фигура, за да направя дръжката на чашата. Винаги оцветявам проектите си в бяло, защото на мен така ми харесва. Тук от менюто в ляво избирам опцията текст и започвам да пиша имената на момичетата. Като първото име ще го дублирам и с всяко едно име ще действам по един и същи начин. Измествам имената в дясно. Това е нещо, което трябва да направя още при първото име. Да сменят шрифта, който искам. Измести ги в дясно, защото когато падне менюто с шрифтове, за да мога да ги виждам как се променят. Това е шрифтът, който си избирам. Инсталирала съм си го предварително и ще направя отделно видео за това как да си инсталирате различни шрифтове, които да стават и за кирилица. Сега всяко едно име ще го обърна на 270 градуса, защото това е посоката, която избирам да бъде за визия на моите чаши. Слагам ги така настрани, за да бъдат максимално големи надписите и да могат да се съберат, да изглеждат красиво. И ето така започвам да си ги намествам. Максимално да придобия представа как ще изглеждат на живо.
Това нещо ще го направя с всяко едно име. Тъй като фолиото ми не е много високо качество, а е бюджетно фолио, ще избера опцията Offset, за да отдебеля всяко едно от имената с 0,20. Ето тук може да видите с колко ги отдебелявам, така че да нямат много голяма разлика от това, което сме виждали до сега, но повярвайте ми, когато работим с ниско качествено фолио, за машината определено има значение и 0,10 увеличаване на офсет. Тази опция отново използвам за всяко едно от имената. Изтривам излишните имена, защото когато отидат на подложката, почти никога не мога да различа кое е с офсет и кое не е. Затова предпочитам да бъдат изтрити, за да не се бъркам. Тук сега ги копирам всички, ще ги обърна наобратно. Без да искам ги увеличих, но натискам опцията назад, за да не трябва отново да ги поставям върху чашата и да гледам кое с какъв размер да бъде. Правя един последен оглед и преминаваме към бутона Make. Тук ме пита дали да запазя този проект. Натискам не, тъй като вече имам такъв запазен. Вече сме на подложката. Тя е с размер 30 на 30 см. Тук мога да си ги наместя така, както искам да изглеждат върху самата подложка, преди да ги сложа да се изрежат. Намествам си ги, за да мога да спестя максимално повече място, да събера на няколко реда горе-долу всички имена. Предварително си подготвям фолио толкова сантиметра, колкото е самият проект. Ето тук виждам, че ще ми е необходимо около 12-13 см фолио на 30, за това предварително сега ще си изрежа парче с тези размери и ще го залепя на подложката. Тук натискам продължи, изкача прозореца, с който трябва да избера с какъв материал ще работя и ето е подложката, за която говорих. Тук сега трябва да си изберем опцията за това какъв материал слагаме на подложката, за да може машината да знае какъв материал ще изрязва. В случаят аз тук в търсачката за всички материали ще напиша Vinyl, което означава фолио, и ще намеря Matte Vinyl. В случая моето фолио е матово фолио. И за най-добри резултати избирам точно тази опция. Залепям много добре фолиото, за да съм сигурна, че няма как да се отлепи по време на изрязването. Натискам стрелкичката, която да поеме подложката навътре в машината, изчаквам да активира, след това натискам и бутона за старт. И ето, че нашият проект вече започна да се изрязва. Малко размисли за живота никога не са излишни. Да, точно тези чаши ще направим след малко. Проектът вече е завършен и е време да изкараме подложката. Тук отблизо сега ще ви покажа колко прецизно са изрязани. И започва голямото махане на излишно фолио между буквичките.
Тук сега малко ще забързам видеото, защото наистина отнема малко повече време. Почти съм готова с излишното фолио. Винаги обръщам подложката ето по този начин, когато искам да махна фолиото. Така по-лесно се маха от подложката и не остават върху подложката излишни хартийки, които са залепнали и после не могат да се махнат. Сега махна го и отново ще го залепя съвсем внимателно. Не го удря така, бе. Продължавам да отлепям и искам само да ви споделя, че тази работа не е за абсолютно всеки. Трябва да бъдете много внимателни и много търпеливи. И ето, че вече почти сме на финала с отлепянето. Сега всяко име, на мен ми е лесно да си ги отрежа по имена. След това ще си изрежа едно малко парче от трансфер тейпа, от прозрачното фолио. Залепям прозрачното фолио върху първото име. Ето така съвсем внимателно. Сега взимам шпатулата и започвам от обратната страна да притискам към фолиото. И вижте как стана, след като съвсем внимателно го отлепих. Сега поставям чашата и се опитвам да видя къде е средата. Като аз предпочитам да ги залепя малко по-надолу към основата на чашата, за да може когато се отпива да не се захабява фолиото. Ами, ето го и крайният резултат. Страшно много ми хареса как станаха. Направо са уникални. А след като ги изпратих на клиентката, просто каза, че са прекрасни. Ако такъв тип видеа ви харесват, ако искате да направим още проекти заедно, харесайте това видео, натиснете камбанката и до нови срещи!